фенерче. Защо изглеждате променен? Аз се промених. Везнага в Европейския съюз. И Европейския съюз везнага в мене. Супер! Идеално! Готино ли ви? Гютер Ферхоги го познавам. Заедно сме израстали в Красна поля. И ти иска да ви кажа, че след това затворихме яйца. Влезахме в бяд, затворихме го и се наприхме на Дармадан. На Дармадан аз покахме се от пиене, от шмъркане, от куви, от бело. Ме гледа курва, е много мой човек. Жозе Мануел, Дора Барозо и четиримата ги познавам. Израстали сме заедно пак в Красна поля, нека е там по факултета. Потеца сме били шутове на кравите. 6 евро. 6 евро. Ауди Q6. Няма такова. Не е реклама, който добре. Защо изчезнахте? Бяхте специализация. Какъв Сорбоната. Специализирах баднитон. Най-твоята кула са Жоро Торнев. Това са Жоро Совкин. Специализирах сума идея с майка ти. Опа, пардон. Аз вече не псувам. Това е толкова пошло. Гледаме деца, баби, лели, войно, стринка, цигани, п***си, гелове, лесбийки, топани. Майка ти. Майка му, на баща му, майката на майката. Тихо, бе! Давай нататък! Тъжно ми е след всяка псовня. Ох, ще страда за смъртта на великия творец Майкъл Джекс. Момчето го умре от хапчета. Искам хапчета. Има някой бомбонче си, деве си, чувкаве си, друсаве си. Хапче! Аз съм Майкъл Джекс, не съм умрял. Но така да е, станах нов човек. Как решихте да се върнете на екран? Решението беше трудно, аз съм коза. Мечо, какво ти е, вратли? Какво правите с мечета? Опрете с мечката ви! Вие прецакахте мечо. Сега аз ще прецакам вас. Мокуци, Мечо, как си? А? Какво ти направихме, Мечо? Всичко наред ли? Поне харесах ти. А? Яко ли беше? Маймуните на чавармара. Аз ги отъпах.